Доволен ли си от проведената двустранна игра? Пламен каза, че е видял това, което иска да види тук, заряд и настроение. Смятам, че и двата отбора се раздадоха максимално. Показахме реалното ни състояние. Убеден съм, че в следващата седмица ще нашето ниво ще се повишава. Но за момента това, което показахме, е това, което можем. Как би се отрази престоя на Бел Мекен? Това е нещо позабравено. Сега се върнахме към него. Това ще го видим на европейското. Сега все още е трудно да се каже. Все още ни липсва, как да го кажа, бързината, липсва ни финните неща в волейбола. И поради тази причина грешките, така нетипичните и странните грешки са повече. Грешки, които след седмица или след 10 дни няма да ги има. Днес, примерно, имахме 7-8 ситуации, които са така отвън, ако ги гледа човек и не знае, че се връщаме от Бел Мекен, са стресиращи. Но аз съм убеден, че това нещо ще се промени още на следващите контроли, като ще играем с Словакия. Ти успя ли вече да се върнеш в националния отбор? Чисто психологически миналата година беше извън отбора. Всичко бързо ли се напасна с момчета? Не знам. Ти ще кажеш. Ти кажи. Какво видя днес? Всичко е наред. Всичко е наред.